21, 22, 23. Здравейте, момчета! Добър ден! Съгласни ли сте да участвате в едно предизвикателство? Изберете си някакво упражнение. Някакво? Еми, Стара са набиране. да, набирания. Супер. Който направи повече набирания, печели. Награда от нас. Добре. Добре. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 21. Така, ще имаме ли продължение? 22. 23 напред, той 23. 24. Ами добре, понеже са първо много готини момчетата, второ имахме равенство, така че си получавате по едно протеиново барче от Divac Foods и по една тениска от нашия сайт на General Assistant. Благодаря ви много за участието.